няма. Подготвят се за старт. Намираме се луна фаз. Зданката от тук ще ги гледаме. Да, тук ще ги гледаме. Тръгнаха нашите участнички. Блъскат се една друга. Опа! Играйте за другите, бе. Срещу другите. Оп! Пак двете. Олеле! Подгоняха някой друг. И така. Марти се намира в червената с номер 3. Драга е в жълтата с номер 6. Да потърсиме къде са. Охо! Блъскат ги, те блъскат и не се дават. Давай, давай! Давай, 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 давай! Опа! Марти подгонила някой сериозно. Опа! Обаче има засечка. Драга идва на помощ. Но двете се удариха и нещо не тръгват. Тръгвай! Давай! Давай! Не назад, бе! Ей, рак! Напред! Драга кара назад! Оп! И пак се оцелиха двете. Оп! Някой даде старт на Марти. Драга ще догони. Давай! Айде, Марти! Номер 3. Тръгва след номер 6. Оп! Оцелиха се двете. А Драга продължава назадна. Ура! Включи напредна. Марти някъде ми се губи. Не виждам. О, ето там. Драга се запътва към нея и сега може би ще се оцелят. Прав! Голямо забавление му пада. Марти се умори да върти вола, но отново тръгва, потегля и сега търси Драга. Драга пак е назадна. Драга кара само назад. Ти паркира ли? Марти! Давай! Давай! Оп! Намесва тя. И сега двете се закотиха. Тръгват. Опа! Някой се удря. Нов участник. И така, това беше едно прекрасно приключение за нашите момичета. Те се справят чудесно. Кой назад, кой напред, но сега са една след друга. Опса! Сега Марти е назадна, наместиха се и потеглят.
Оправиха се вече. Да, не отивай да ми даваш жетона.